Добре, ще ви покажа стаята ми. Аз нощ трябва да си нося това така. Така, значи. Така. Това тук ми е телевизора, малко е разбрицан на какво да се прави. Това тук са ми плакатите, това ми е леглото. Списък с нагнетия етап. Така, значи така. Ето тук смисъл, чакайте да ви покажа. Ето има плакат на Манчестър, още някаква глупост, не знам какво е. Смисъл, те са набрали и тук е много гледал. Така. Да имам две неплата балансата да е тук. И тук, защото ви не го виждате. Това е местата, значи имам да го работя скоро до преди 5-6 месеца. Също тази стая още съм разкарала нещата и имам плакат на Манчестър по същата причина, защото е на брат ми и брат ми като отиде да спи в хола, който между другото е там зад мен. Също е плаката. Да. И това е. Стаята ми адски ужасна, но това е. Съжалявам.